Но от тях те са доведени от Египет, от римляните, за да обработват рудите в Мадан и изобщо в Родопско. А според друго те са доведени като войници, а после се установили в Маданско и другаде като работници в рудните находища. През Второто българско царство продължава строителството на мини. Около 1300 година в Мадан се заселват саксонски родари и те дават нов клас. За времето преди нашествието на турците напомнят множество факти от християнството в района. Над водосливана малка и голяма река е възвишението Света Сряда. На изток от него връх Костадин, а днешният православен храм Свети Георги, победоносец, е изграден върху руините на някогашния Свети Никола. Населението на Мадан и махалите му е българско. От времето преди помохамеданчването се пазят много християнски следи и доказателства. И сега в околностите му личат развалини на черкви и параклиси. Прочут бил Бучовският манастир, който се намирал на връх Бучовица. Кога е бил построен този манастир, не е установено. От всякъде бил заобиколен с гъста букова гора и стръмни скали. Съпротивата на българското християнско население в Мадан и в околните селца била голяма и затова то било помохамеданчено много по-късно, отколкото населението в другите краища.
Това станало главно през втората половина на 18 век. Едни побягнали далеч от разорения си роден край, а повечето се отправили към Девинско и заедно с други преселници от Беломорието, предимно от Рамско, поставили началото на днешното село Широка лъка, а трети дълго време се криели из горите. Намираме се в местността Чорква. Самото име подсказва, че тук е имало раннохристиянска църква. Преданието разказва, че се е казвала Свети Георги. Ето и керамика. Намира се върху старо тракийско култово средище. Няма друг район в страната, където турското влияние върху топонимията да е толкова малко, а религиозното толкова силно. Почти 100% от географските обекти са останали с тракийските или славянобългарските си имена, но в религията не е така. Хората обаче са по-мъдри от каноните и от векове тук живеят в мир християнството и исляма. По това време Мадан се управлявал от дерибеите Делисовта ходжата и по-късно от Хаджи Хасан ага. Особено властолюбив бил последният. Никой от Мадан и близките села не смеял да каже нищо пред административните, военните и други власти за себе си, без знанието на агата. Стигало се до там, че когато бил повикан някой младеж за прелет от наборна комисия и го запитвали има ли майка и баща, младежът, за да не сбърка, отговарял: Хаджи Хасан знае. Но въпреки тия тъмни години в някогашното Крушево през 18 век, то се е превръщало постепенно в процъфтяващ търговски център. Водата задвижвала 150 чарка, отпявали чуковете на десетки работилници и металолеарни. Тие чаркови работилници изработвали разни видове пушки, ножове и особено каракулаци, големи ножове с черни кокалени дръжки. Воденички за кафе и черен пипер, мотики, лопати, гвозди и подкови, разни ковани звънци, татралки и тюмбелеци. Много необходими за развитото тогава овцевъдство. Оръжието е било продавано и на българското население в Стара България, в София, Русе, Варна, Видин и на много други места. То било разпродавано, както казва местното население, борже за един сахати. Но цялата тази индустрия днес е останал само спомен. Но въпреки това маданджиите, привилегированата група работници, които владеели цикъла от рудодобива до производството на метала, дали името на днешния град.